Сега ще направим демонстрация на модула свързани продукти. В момента се намираме в каталога с продукти и сме избрали колекции за баня. Отиваме на една колекция за баня, примерно серия Storm. Натискаме на редакция. Ето това е екрана за редакция на продукта. Натискаме на бутона свързани продукти. Ето този модул е свързани продукти. Тук в горната част е търсачката, през която можем да намерим продуктите, които искаме да свържем, а тук в долната част се намират продуктите, които са свързани до момента. В момента няма такива. Ето сега търсим от плочки за баня, търсим да кажем фризове. Когато изпишем думата, автоматично системата връща намерените резултати. И искаме да прекачим следните три фриза. Натискаме на този, този и този. Сега прекачихме три фриза. От оранжевия бутон всъщност става прекачването. А ако искате да премахнете някои от свързаните продукти, използвайте бутона X и Stri. Ето това са нашите три продукта. Натискаме запазване и след това запазване на продукта. Сега, когато сме запазили свързаните продукти, можем да ги видим в прегледа на самия продукт. Натискам върху снимката, за да видя и самия продукт. Ето го серия Storm. Тук отдолу са изброени трите фриза, които ние сме прекачили в свързани продукти един по друг. И когато натиснем върху някой от тях, можем да разгледаме всеки по-отделно. Като в случая за тези не са въведени цени и описания, но ако въведем описание и цени, те ще се показват в тази част.